La dezbatere participă și premier. Маунтин, нью-йоркска група, която по-настоящем живее петия си живот, въпреки... От 69-те насам и очарователен баланс между щатския буст-рок и британската груба и непосредствена енергия от края на 60-те. По това време Лесли Уест, китарист-певец, до тогава част от ритъм на групата The Vargas, решава да погледне назад, да направи своя група, която кръстява Лесли Уест Маунтин и отново отдаден на R&B стила. Оригиналният R&B, така да се каже. Успех обаче не се случва. Лесли Уест започва да се отказва от старата си буст страст, когато към него се обръща продуцент и басист Феликс Папаларди, който всички фенове на Крим познават добре заради участието му в техни албуми като продуцент и инструменталист.